То клип е за идиотите, тапаците, да пишат зли коментари. Едно ще ви кажа, чай сега да ги прочета всички букуци, които не знаят откъде са. Половината играят в Майнкрафт и са някакви лумпени, да стоят по 30 часа на ден на компютъра, въпреки че няма толкова за нормалните хора. Значи Алекс, Евил Плей, БГ, Дино, Чонов, Сейсен, Венелин, Генин и Георгиев. Абе всичките букуци, едно ще ви кажа, ще правя по 10 клипчета на ден, ще правя, ако ще по 20, само за да ви дразня. Скрийте се, вие горете в кофа горете, разбрахте ли бе? Толкова сте жалки и тъпи, толкова сте прости, че не знам какво да кажа даже за вас бе. Знаете ли колко сте тъпи бе? Ето, казвам го пред целия народ, ако ще президента да ме гледа. Вие сте едни тапаци, които не знаят какво да правят, разбрахте ли? И никога няма да ме спрете. Ще правя по 40 клипчета на ден. На месец ще имам хиляди гледания, само защото съм направил 100 клипчета. Разбрахте ли? Не ме интересува нищо за вас. Пишете си, ако щете 100 коментара, пишете зли. Знаете ли колко сте жалки? Повтарям го за трети път. Жалки сте, жалки сте, жалки сте. Тъпи сте и ще жалки. Едни идиоти, дет не знаят какво да правят. Умрете бе, умрете.